при отправянето към съблекалните след последния съдийски сигнал. Бърнар Текпетей беше обиждан на расистка основа от група от фенове на Левски. На разпространеното видео се вижда как ганайският футболист реагира остро на отправените думи по свой адрес. От Лудогорец остро осъдиха действието на сините привърженици. Нашият футболист Бърнард Текпетей бе атакуван от фенове на Левски, включително деца с маймунски звуци и обиди, наричайки го маймуна. Заставаме категорично зад Бърнард Текпетей и всички футболисти, които стават жертва на дискриминация, и няма да позволим те да бъдат оставени сами срещу тази агресия. От Лудогорец разкриват, че атаките към Бърнар Текпетей са продължили и в социалните мрежи, а за действията към ганаеца е сезирана прокуратурата. Текпетей получи смъртна заплаха в личния си профил в социална мрежа, както и брутални закани, преминаващи всякакви граници. Във връзка с смъртната заплаха, клубът е уведомил официално органите на полицията и прокуратурата и ще съдейства напълно за изясняване на случая и търсене на отговорност. От дисциплинарната комисия за сега не взеха решение по казуса, като изискаха допълнителни доклади от длъжностните лица, за да бъде установен размерът на глобата към Левски. В същото време Левски и Лудогорец изиграха първата среща помежду си от общо 5, които предстоят до месец май. Следващия сблъсък със залог място на полуфиналите за Купата на България е следващата сряда в Разград.